Искам да обсъдя един много важен въпрос, който просто определя нашия живот и ръководи нашите действия. И това е какво ще кажат хората. Съгласни ли сте? Колко идеи бяха оставени, затворени в чекмеджето, дето се вика, колко хубави мисли бяха отложени, колко интересни неща бяха ненаправени, колко може би дори живота бяха съсипани от това мислене, какво ли ще каже някой там. Аз имам много хубав отговор на този въпрос. Ако някой пита, о Боже, какво ли ще кажат хората сега за това, аз често казвам, повярвай ми, ще кажат. Това е. Ако сега не ви е ясно какво има предвид, ще обясня. Винаги, просто се успокойте, винаги някой ще каже нещо. Ще каже нещо за това, което сте направили, което сте казали, което не сте казали, което не сте направили, което сте помислили, не сте помислили, както сте се облякли. Все някой нещо ще каже. Оставете ги. Какво ли ще кажат хората? Ще кажат. Въпросът не е в това да мислиш какво ли ще кажат хората и как да го оправя или как да направя така, че да не ми кажат нещо. Вие не можете да контролирате другите хора. Така че не ги мислете. Аз по-скоро искам да ви дам една идея. Когато ви идва това на ум, какво ли ще кажат хората, помислете, а вие как може да промените в себе си това? Какво ще кажат хората да ме вълнува? Не мислете за хората, не мислете за тях, помислете за себе си. Как може да промените вашето отношение към това? Аз сега искам, може би, да поразсъждавам само, защото тези мисли са ми интересни и на мен, колкото и да се правя на силна и вилна, да, колкото и да казвам, че не ме вълнува. Дайте да бъдем честни, всеки човек поне понякога се замисля, да, какво ли ще кажат хората, или поне за една секунда, но тази мисъл като една такава падаща звезда минава в главата му, да. Никой няма такова, аз съм сигурна, че няма хора, които съвсем никога не се замислят за това и аз понякога се замислям и няма да го крия, но преработих го и сега ще ви кажа с какви мисли го преработих. Първо малко това са само моите идеи, да поразсъждавам откъде идва този страх изобщо. Да? Аз смятам, че идва от прекрасната ни система на образование. За системата ни на образование мога да говоря безкрайно и ще говоря, защото изобщо не я подкрепям. Смятам, че тя е една от причините да имаме толкова несигурни в себе си хора. Но както и да ще говорим. Да. От малките ние се научаваме, че нас ни оценяват. Съгласни ли сте? На нас не слагат оценка. Няма такова нещо, справил си се или не си се справил, подготви се още. Няма такова нещо. Ти си или отличен, или тройкаджия. Друго няма. Ако не си успял да се подготвиш към тази тема, по някаква причина, край. Двойка или тройка и слагат ти ампула, да, роля тройкаджия. И ако няколко пъти така не си успял, да, после не можеш да излезеш от тази роля. Оценяват ни постоянно и ние сме свикнали да ни оценяват. Ние не знаем как може по друг начин. Система, в която ти слагат просто оценка и айде, темата приключи, айде, чао. Тя учи хората винаги да чакат оценяване и да се притесняват от това. Отличник, защо се притеснява да получи лоша оценка? Повярвайте, не заради толкова самата лоша оценка или че ще му се скарат вкъщи, да, а заради това, че неговата маска на отличник ще се подложи на съмнение. Ние всички живеем в някакви роли. А ако тройкаджия има тройки по математика, по литература, по български, например, по основните предмети, които някой е решил, обаче, например, по история, по английски, по рисуване, да кажем, има отличен, няма значение. Някой е решил, че щом по основните предмети са ти тройки, ти си там долу някъде. Разбирате ли? Затова ние постоянно живеем в този до някаква степен страх, навик на оценяване. Затова, когато решаваме нещо да направим, ние какво мислим? Че сега ще ни оценяват. Ние сме свикнали. И ще бъде или отличен, или двойка, или тройка. Да? Не може по друг начин. Все едно няма средно. Няма такова. Окей,
сега так му започваш, нормално да не ти се е получило, пробвай пак. Не. Веднага, ако правиш нещо, да кажем, да, отваряш, не знам, сладкарничка. И веднага, колко хора ще дойдат да ти кажат, това не ти е окей, това не ти е окей. После терминалът ви не работеше, тук не беше окей, тортата ви беше прекалено сладка. Веднага и ти си се срутил. И затова, като си помислиш, по-добре изобщо да не го правиш. Защото веднага ще дойде някой да ти каже оценка, нищо, че тъкмо си отворил. И имаш право на грешки. Хора, когато почваш нещо, имаш право на грешки. Ако вие искате да започнете нещо ново, кажете си, аз имам право на грешка. Аз не съм на училище, няма учители, няма госпожи, няма да получа отличен или тройка. Аз имам право на грешки, аз имам право да го изживея този опит и да го направя по-добре и по-добре всеки път. Така че първото нещо, което мога да ви препоръчам е, ако искате да направите нещо, няма значение, което не сте правили, може би, или което сте правили, но искате да промените, да подобрите, искате да започнете нещо свое дело, искате да започнете свой канал, свой Фейсбук профил, да пускате, не знам, някакви неща онлайн и ви е страх какво ще кажат хората, първото нещо си помислете. Не можете да контролирате мнението на хората, оставете ги. Второ, не съм на училище, за да ми слагат оценка. Аз тъкмо започвам и ще имам грешки, обаче ще се уча. Третото нещо. Броим, да? Третото нещо. Това много ми помогна. Да взимам като критика или като съвет само от тези хора, които са добри в това, което аз правя, които са постигнали нещо хубаво и сериозно в това, което аз правя и които аз просто уважавам тяхното мнение като специалисти. Разбирате? Защото ако дойде някой, който е постигнал само изтъркването на дивана, да, който само си лежи на дивана, диванен критик ги наричам аз, диванни критици, и нищо не е направил в този живот, освен да критикува всичко, и ще дойде да ми каже нещо, дори няма да го отразя. Защо? Защо? Вие, ако тръгвате на преход някъде в планината, дали ще слушате човека как да минете, който никога не е ходил в планината и изобщо не излиза от къщата си? Или ще се вслушате в думите на този, който всеки уикенд минава там маршрутите? Отговорът е ясен. Тогава защо да ви вълнува критика, хейт или нещо на хората, които вие дори не ги знаете какви са? Повярвайте, ако човекът е специалист в нещо и по принцип е постигнал нещо, неговото ниво няма да му позволи да ви напише просто гадни неща. Той може да ви даде съвет и препоръка по хубав начин. Вслушайте се. Вслушайте се. Ако той е специалист в това. Ако не, чао. Окей? Това беше третото. Четвъртото нещо. Представете си, че сте на 80 години. Да, досещате се какво ще ви кажа, аз да го кажа. Дори сега има приложение да си направите себе си стар, да? Направете си. Баба, дядо, който там, както се определяте, да? Си представете, вие сте на 80 години. Живот и здраве да доживеем, да. Дали, гледайки назад в живота, вие ще си кажете, браво, слушал си всеки кой каквото ти каже и не си направил това, което си искал. А сега вече не можеш. Мисля, че се досещате. Няма да сте щастливи, нали? Имаше едно проучване, в което питаха хората в хосписите, там където те буквално си изживяват последните дни, и ги питаха за какво съжаляват. Можете да потърсите дори това проучване. Едно от най-първите неща, които казваха, е, че не съм направил това, което съм искал. Да. Наистина, сега може би нямаш, нямаш време, дето си вика, нямаш пари, нямаш достатъчно смелост, после просто няма да имаш сили за това. Така че, ако искате да направите нещо и се страхувате какво ли ще кажат хората, замислете се, а дали на 80 години ще си кажете, вала, че си мисля за всичките тези непознати и неясни хора, вместо да си помислиш как да го изживее този живот така, че на 80 години да си сядам аз в креслото, да се завивам с одеялцето, да си викам, помня през 2026-та, какви луди неща правих, леле, да си отваряте Инстаграма и да гледате снимките.
Нали, така ще е по-яко. Така че това е четвъртото. Да си мислите дали после няма да съжалявате за това. Като цяло, разбирайки, че сега първите 40 години от живота ми минаха, надявам се, че ми остават поне още 40. Да. Разбирам, че искам да ги изживея на макс. Без да мисля какво ще кажат хората. Защото те ще кажат. Те ще кажат. Обаче дали това ще ме направи щастлива, ако слушам тях? Те откъде знаят? Какво мога, какво не мога? Дали тъкмо започвам? Дали ще се развия? Дали няма да променя? Те откъде знаят какво и как в живота ми се случва, че да ги слушам тях? Защото те трябва да определят моя живот. Позволете си да имате различни роли, различни маски, различни идентичности. Ако сте, не знам, учител, нищо не ви пречи да бъдете и някакъв готвач хубав, не знам, да си имате блог, в който готвите и показвате рецепти. Това не е лошо. Понякога хората толкова се страхуват. Ама аз цял живот съм била еди какво си, сега откъде как да започна нещо друго? Позволете си различни роли. Различни. Животът не е някакво едно. Ето, това си избрал, това си прави. Ние сега можем да правим каквото си искаме. Правете го. Ние живеем във времена, в които можем да правим каквото си искаме. Осъзнайте. До сега такова не е било. Не е било толкова лесно да промениш това, което правиш и да започнеш да правиш нещо ново. Така че направете. Който сега ме слуша, има мечти, има някакви желания да направи нещо, което го скандализира вътре и си мисли: ама какво ще кажат? Ама близките ми какво ще кажат? А тези какво ще кажат? Вие имате себе си, свой живот и живейте го на макс. Нямате чернова. Нямате да напишете после на чист лист. Пишете сега с грешки. Позволете си грешки. Никой няма да ви оценява. Напишете сега веднага вашата история, вашият готин живот. Не се страхувайте. Който иска да ви каже нещо лошо, да каже, това е негов проблем. Слушайте само тези, които ви дигат. Повярвайте, доста често хората критикуват вас и не ви харесват не защото вие правите нещо, а защото те не правят. Разбирате ли? Съжалете ги. Не ги мислете. Имате вас, имате вашия живот и правете. Ако съм ви вдъхновила и мотивирала, коментирайте, пишете. Или ако с времето това ще се случи, просто ми споделете: Дари, чухте и най-накрая реших да го направим. До кога да го чакаме? То животът минава. Усещате ли как бързо минават дните? Последни години. Последните 5 години. Живейте, живейте на макс, правете. Хората ще кажат, оставете ги. Гледайте себе си и тези, които ви вдъхновяват. Всичко ще се получи. Вярвам във всеки един от вас. Всичко ще се получи. Благодаря, ако чухте и това видео. Наистина ще се радвам, ако ми коментирате дали това ви накара поне мъничко да приборите този страх и да направите нещо. Не сме на училище. Не сме на училище и никой няма да слага оценка. Целувки ви пращам. До следващото видео.